Добро утро, приятели! Живи и здрави на всички! Господ здрави, късмет да ви дава. Неделя е, утре е ден на детето, 26-та година. Тъскова като моите. Малко на разходка. Тук успокоява много и няма как да не дойда. Почивния си ден да не сляза до морето. Днеска не можахме да отидем до Кубуто да зареждаме, явно нямат заявка. Зеленчуци говоря с доланите и нататък. И сега съм малко на разходка тук. Из плажа, гледам вече хората са и пекат. От часът е 8 часа, ама те дошли по Бански да пекат. Времето е уникално красиво. Имам място в телефона, ще направя по-дълго клипчето. Вчера съм си качил няколко клипчета, така въобще трябваше да взема една въдица, за да ударя тук. Айде, нямам черви, за сафрит само ще фърлям. Това нямаме въдица за сафрит, тъй че имам къса за отлодка. Мога да я направя дънна. Ще си купя една, айде, ама няма да е днес. Ще видим през седмицата една въдичка. За другата седмица вече съм за риба. И тъй, другата седмица ще направя един риболов. Сафрит ще говоря. Ако има, ако няма. Ето ма къде съм, малко разходка ще се направим. Да си изпием лекарствата с... Купих си вода ароматизирана на... Не знам коя фирма е, не знам, си е тая. Здраве късмет на всички, обичайте се. Ще направя още едно клипчето и ще е по-дълго, айде, защото вече имам място. Освободих, изтрих доста неща. Зато и днеска мога да си позволя да снимам повече. Мога да отида, чай ще направя една врътка долу на кръговото. Да видя плажовата ивица. Кажи го де, до Рапонги, бившия Рапонги. Ела отворим, ела. Що ела? Смотана. Какъв? Кой Камаро ли беше? Кой беше? Ще го лет Камаро, да. Ето ме и мене. Ще направим една вратка долу на кръговото. И ще спрем някъде да се изпие лекарствата. Няма да пия кафе тук. Много е рано още, не знам какво да правя. Цял ден трябва да умивам времето някъде. Поне до 3 часа. 3 часа вече ще седна на масата. Вчера до сутринта изкарах много добре. Вчера не помня какви лекарства съм пил, както съм спал. И Випро трябва да си купя само и Тобрадек за очите, че не виждам добре вече. И нещо го завършвате, къде го работят. Тук ще стане много яко. Да, оттам горе Делфинариума ще се кача с асансьор. Ето и тук ще се качаш с асансьорът от Делфинариума, ще можеш да слизаш на плажа, гледай какви красоти ще стане. Тимаджиите го правят много уникално красиви, го правят тимаджиите. Да. И тъй, този дългия клип ще го спра, сега ще направя едно късичка просто. Стопанката ти много хубава, кученце. Така. И кученцата ги там нацъкали се отстрани на съблекалните си, спинкат душичките. Ето го Рапонги. Ще завъртим и отиваме някъде да пием в хапчета. Това е най-якото пиене на хапчета си на плажа. Трябва профилактика на климатика май да се прави. Ама ще видим кога ще го направим. Да. Ето сме на Кубо. Полицайите с моторетка ви. Ето тук ще пием кафе. Айде да спрем видео.